Добър вечер на 1 май. Това са новините на канал 3. Опасни престъпници на свобода. Убиец с 20 годишна присъда избяга от Централния Софийски затвор. Става въпрос за Никола Николов Шатката, който беше осъден заедно с пернишкия сериен убиец Сиси за разстрела на наркодилъра Николай Христов Хайло. Заедно с Шатката се измъкнал и гвадемански гражданин, подсъдим за грабеж. Най-вероятно те са прокопали тунел и са се измъкнали. Дали вече са ясни? Повече подробности около бягството им на живо от затвора включваме Гергана Добрева. Добър вечер, Гери. Добър вечер, Габи. Намираме се пред централният затвор, откъдето снощи около 20 часа и 30 минути избягаха двама затворници. Това е Николай Николов, известен с прякора Шатката. Той лежи в затвора с 20 годишна присъда, защото беше осъден за убийството на Николай Христов Хайло. Говори се, че Николай Николов е станал известен с това, че е дал съгласието си заедно с килъра Сиси да свидетелства срещу разбитата пернишка група на килърите. Заедно с Николай Николов е избягал и гватемалският гражданин Хосе Мартинес. Хосе Мартинес е на 48 години, Николай Николов е на 46, родом е от Брезник. Двамата са избягали, както твърди едната версия, чрез прокопаване на тунел, тъй като двамата са работили като парнаджии в затвора и са познавали изключително добре подземната инфраструктура на затвора. Блокирани са всички изходи към границата с Сърбия и с Гърция. Освен това започнаха вече и спекулациите с това как се е случило бягството. Ние успяхме с екипа на канал 3 да се разговориме с местните жители на квартала. Един от тях сподели, разбира се, по неофициална информация, че двамата затворници не са избягали от този тунел, който се говори, че е прокопан. Те са били на облекчен режим, ходили са да пазаруват до една лавка, която се намира в дясно от централният вход на затвора, и всъщност дирите им се губят от този момент нататъка. Това е неговата версия. Казвам, разбира се, че не е потвърдена. Ние успяхме да се свържем с прес-центъра на Министерство на правосъдието. Оттам отказаха коментар, тъй като се водят следствени разследване по случая. Видяхме по-рано на предишното включване улицата Майор Векилски, където се предполага, че те са излезнали от тази страна на затвора. Имаше полегнала трева. Дали това е била полегнала трева от прескачането на двамата затворници или е била от следствените действия на органите на реда, все още остава загадка. Така че ние ще продължаваме да следим какво се случва. Знаем, че Министерство на вътрешните работи вече е разпространило и портрет на бегалците. Николай Николов е среден на ръст, с тъмна коса и пъстри очи, докато гватемалеца, другия беглец, е висок, слаб, с бяла и късо постригана коса. От Министерство на вътрешните работи умоляват всички граждани, които имат информация, да я подадат на телефон 112, като тяхната анонимност ще бъде гарантирана. Габи, това е от тук. Благодаря ти, Гери. Гергана Добрева, за бягството от Централния Софийски затвор. Към другите теми от деня, нови социологически данни за евровота. Агенция Сова Харис даде предина на БСП пред ГЕРБ. Според тях, ако вота беше днес, за червените биха гласували 19,2%, а за ГЕРБ 17%. Трети се нарежат ДПС с 6,2%. След тях са България без цензура и Реформаторския блок. Оказва се, че българите имат най-голямо доверие в православната църква, следвана от Европейския парламент. Отбелязваме Международния ден на труда днес. Демонстрации за празника се провеждат в целия свят. В Русия за първи път от 23 години първомайската манифестация в Москва се проведе на Червения площад. Празничното шествие на главния руски площад събра над 100 000 души. Над 2 милиона души участват в тържествата по Червения площад. Профсъюзните лидери приветстваха хората от трибуната, специално построена срещу мавзолея на Ленин. Сред днешните лозунги имаше и такива, които отразяват подема на патриотичните настроения в Русия след присъединяването на Крим. На голям транспарант беше написано «Москва, Севастопол, Русия». Въпреки поканата, руският президент не участва в първомайското шествие на Червения площад, но се очаква в духа на съветските традиции Владимир Путин за втори път да връчи в Кремъл възстановените наскоро награди Герой на труда на Руската федерация. Турската полиция използва водни оръдия и сълзотворен газ, за да разпръсне стотици хиляди протестиращи. Въпреки забраната, те излязоха на площад Таксим по случай Деня на труда.
Стотици полицаи от силите за борба с безредиците изкараха камиони с водни оръжия. Протестиращите в квартал Бешикташ се опитваха да преодолят изградените барикади пред символичния площад. Преди да бъде обявен за национален празник през 2009 година, 1 май беше ден на конфликти, който често водеше до насилие в Турция. Площад Таксим носи голямо символично значение. На 1 май 1977 година 34 души бяха убити там след стрелба. Ново напрежение в източна Украина. Стотици проруски активисти превзеха прокуратурата в Донецк. По данни на Вътрешното министерство, 10 милиционери са пострадали при штурма. По време на нападението са използвани камъни и коктейли Молотов, а милицията е отвърнала със сълзотворен газ и шокови гранати. Това обаче не е спрял протестиращите. Вследствие на атаката милицията вътре се е предала и е свалила щитовете. Международният валутен фонд одобри нови антикризисни програми за Украина в размер на 17 милиарда долара. Те ще бъдат отпуснати през следващите 2 години, съобщиха световните агенции. Първият транш от 3 милиарда и 200 милиона долара Киев ще може да получи още в близките дни. Това ще позволи на украинското правителство да покрие непосредствените си задължения и да избегне опасността от фалит. От този първи транш 2 милиарда долара ще отидат специално за укрепване на бюджета. Парите от помощта ще се отпускат след редовни оценки за изпълнение на програмата, първоначално веднъж на 2 месеца, а след това на 3 месечие. Общо международната помощ за Киев трябва да достигне 27 милиарда долара за 2 години. Програмата за подпомагане на Украина предвижда отпускане на ресурс, с който Киев да погаси газовите си дългове към Русия, които според фонда са около 2,2 милиарда долара. Междувременно и Тартас съобщи, че Русия е подала иск срещу Европейския съюз в Световната търговска организация, като претенциите на Москва се отнасят за така наречения трети енергиен пакет. Информацията за иска беше потвърдена от Максим Медведков от Руското икономическо министерство. Според процедурата, в рамките на 2 месеца страните трябва да проведат консултации. Ако те приключат безуспешно, Русия може да поиска сформиране на група от арбитри, която да разгледа спора, обясни Медведков. Той предположи, че консултациите могат да се проведат най-рано през втората половина на май. Отново към нашата страна, все повече хора се престрашават да си купят жилище. Данните на брокерите показват раздвижване на пазара през първите месеци на годината. Тенденцията се наблюдава предимно в големите градове. Цените на жилищата също се повишават с до 2%. Тази година вложението в ликвидни жилищни имоти ще продължи да е сигурна инвестиция, коментират брокерите. Очаква се раздвижване на пазара на имотите в големите градове София, Варна, Бургас, като за Пловдив се забелязва лек спад. Може би ще има лек ръст на цените от гледна точка на това, че последните 2 години наблюдаваме ръст в сделките за покупко-продажба. Тоест, след като там се наблюдава леко увеличаване, логично е да има и лек ръст, тъй като търсенето се засилва. След стремглавото падане на цените 4 години подред, за първи път през първото тримесечие на 2014 година е отчетено повишаване на цените на жилищата в София с 0,25 до 0,5% от равнищата, достигнати в началото на 2013 година. Очакванията са за запазване на тази тенденция. За тези 3 месеца от началото на годината до сега, близо вече 4, се наблюдава ръст в някои райони на столицата. Това са предимно райони около метрото, като Надежда, района на Хладилника, тъй като там има търговски център. Както знаете, предстои и до изграждането удължаване на втория метро диаметър. В Хладилника, примерно, от началото на годината цените са се увеличили на квадратен метър от средно 800 евро до 830, което прави едно увеличение от 4%. Хората предпочитат двустайни и тристайни апартаменти, ново строителство, като залагат на райони в столицата, които са близо до търговски центрове и удобен градски транспорт. Компаниите, които произвеждат съвременни телефони, непрекъснато знаят къде се намираме. Чрез операционната система и приложенията, които теглим, мобилните ни телефони стават уязвими. Как да се предпазим, вижте. Всеки от нас прекарва доста време с телефона си. Понякога забравяме, че в телефона има ценна информация, а тази, която подценяваме, може да се окаже ценна за кръците на данни. Това става чрез отбелязване в социалните мрежи и споделяне на снимки. Експертите съветват да разместваме информацията и да се хвалим след приключване на събитието, защото превенцията е с ниска степен на надежност.
Никога не може да бъдете съвсем сигурни кой има достъп до тази информация. Най-важното е тя да не е вярна. Поне да не е вярна по отношение на времето. Иначе да, ако ще ходите на Банско, кажете, че сте били в Банско. Ама кажете като се върнете, защо е необходимо докато сте там. Докато сте там, вие давате информация само на хората, които нямат нужда от нея. Тези, които имат нужда от тази информация, те са с вас там, така или иначе. Големите компании, производители на телефони, осигуряват двуфакторна идентификация, за което получават е кратък SMS. За да получаваме актуална информация към местоположението ни, телефонът ни се следи от компанията през търсачките, които ползваме. За да не бъде устройството, което ползваме уязвимо, специалистите ни съветват. Никога не може да сте 100% сигурни дали в някое приложение няма задна врата, нито дали автора на приложението може да не знае, че има задна врата. Някой друг може да му я е сложил. Така че дръжте си телефона максимално изчистен. Само това, което ви трябва. За детето и неговите игри, вземете друг телефон. Качвайте игрите другата, не на вашия си телефон. Какво друго може да правите? Ми всъщност няма кой знае какво, което може да направите. Изваждайте му батерията, нали, в кръга на шегата, иначе няма решение. Следенето на интернет връзката и ниската степен на защита води до пробив в видеонаблюдението на нашия дом. Ако някой има информация за вашата видеокамера, дори само заради това, че имате видеокамера, тази информация може да му послужи. Примерно, видеокамерите записват на сървърите съдържание само когато някой се движи в къщата. Докато не се движи никой, те не записват, което означава, че те не предават данни. Ако някой може да следи интернет връзката ви, по това, че тя не предава данни, ще знае, че камерата не засича движение и че в дома ви няма никой. Така че камерата може да ви издава, независимо, че тя наблюдава дома ви, тя може да служи, за да наблюдават дома ви и други хора през нея. Дори без да виждат какво точно е записва тази камера. Самия факт, че тя не предава, означава, че вътре няма никой. Разместването на информация във времето, защитената интернет връзка и профилактиката на телефона са превенция срещу всяко киберпрестъпление върху данните. Първи ден от голямата майска почивка. Част от българите, които остават у нас и са любители на алтернативния туризъм, ще се опитат да покорят някои от високите планински върхове. За любителите на адреналина пък вариант е рафтинг по река Струма. В последните години българите все по-малко планират почивката си и все повече разчитат на решения в последния момент. Това е и най-сладката почивка, разказа председателят на Асоциацията за алтернативен туризъм у нас. Така, например, окъснелите софиянци, които са си останали вкъщи за празниците, също имат варианти за екстремни преживявания. Определено все пак най-масовото нещо, но не точно за май все още. Това са планините. Язовирите са по-скоро за тези, които са свикнали да къмпингуват и които занимават се, обичат рибарство и така нататък, нали, риболов. Сега бих казал, или си слагаме неопрените и тръгваме по реките, или си взимаме колелата и внимаваме къде стъпваме. И разбира се, има коне. Край София има страшно много конни бази. Има язовири, на които се правят каяци, нали, най-различни въжени съоръжения, за да се преминават единия бряг на другия. Почивния ден обаче заварва Теодора, страстен любител на екстремния спорт, на работа. По празниците тя ще е на работа в магазин за спортни стоки, като така съчетава полезното с приятното. Как почиваш? Аз как почивам? Вън, че днес е 1 май, си на работа. Аз почивам с колелото. Се ли притесняваш от шофьорите, да кажем, в София? Доста се притеснявам. Има места, на които вече заобикалям по пешеходни пътеки. И там на моменти ме е страх, защото повечето хора не се съобразяват. Вече имам няколко пъти, в които съм била на косъм. Къщите за гости, селският туризъм и спа-хотелите са най-предпочитаните дестинации за тези, които предпочитат да се отпуснат без допълнителен адреналин в кръвта. Тази година сватбите през месец май са много повече, отколкото през лятото, когато традиционно хората най-често сключват брак. През дългата ваканция, която вече започна, ритуалните зали са пълни с желаещи да минат под венчилото. Най-предпочитаните месеци за сватби са юни, юли, август и септември. Тази година обаче най-желаният период за сключване на граждански брак е друг. Само столичани, статистиката е, че са около 150,
Когато говорим за провинция, там също има доста. Не мога да разбера, за първа година месец май е изпълнен със сватби. Обикновено те предпочитат да го правят в момента, в който не се оплитат с абитуриентите, но тази година е така. Оказа се, че дори в деня на евроизборите, десетина столичани вече са наели Соня Атанасова да организира сватбата им. Не зная дали тези двойки са свързали сватбата си с евроизборите, но е факт, че ги имаме. Все повече българи загърбват старите традиционни ритуали, разказва Соня и твърди, че няма нищо по-хубаво от старите традиции, но поднесени в модерна визия. А една сватба може да се организира както за 3 дни, така и за 2 години. Всичко зависи от желанията и капризите на булката. На днешния ден, преди 138 години, избухва Априлското въстание. С възстановка на събитията от тогава започнаха тържествата в Клисура. От 95 възстанали села и градчета в боевете се включват едва около 10 000 мъже въоръжени с огнестрелно оръжие. Много са причините за кървавия и трагичен край на Априлското въстание, но то е изцяло българско дело без подкрепата на външни сили. Така под песните на пролетните птици в Клисура се събра хилядно множество от местни жители, кметове. Сред гостите беше и вице-президентът Маргарита Попова. На площада в Подбалканския град, преоблечен като революционера Никола Караджов, въстанник разигра сцената, как е било разпоредено началото на въстанието. Няма нищо, което да стои по-високо от свободата на нашето отечество. За него живеем. За него се борим. За него, ако трябва и ще врем. На площада беше изнесено и знамето на Клисура, за да бъде дадено на знаменосеца. В този момент площадът беше залят от покотевици на кремаклийките и възгласи за свобода. От другия край на града заприиждаха още въстанници, майки с децата си сновяха около тях. А боримечката от време на време се провикваше. Бре, бре, майка му стара, види се, Турция ще падне. Също както Иван Вазов го е описал в Подигото. Изненадващо турска войска нахлу и започна да убива въстанниците. Историята разказва, че в този момент е била запалена махалата до църквата. Затова тя се казва църковна. Гордите и смели въстанници показаха как са били избити техните предци, а наблюдаващите деца започнаха да се оттеглят и да се гушкат в майките си. В един момент цялата глъчка и наситена с патриотизъм сцена се изнесе по улиците нагоре към Зли дол, хълмът, на който днес е поставен паметникът на боримечката. Ентусиазмът и героичният патос нямаше как да не зарази и днешните питомци на априлци и клисурци се вживяха и сраснаха с подвига на тези малци на смели млади мъже, които са се хвърлили във въстанието, донесло по-късно свободата на България. Това беше по-важното от този момент след малко. Времето и спортните новини. Приятна почивна вечер! Над 20 000 симпатизанти на БСП се включиха в традиционното митинг-шествие на социалистите по случай 1 май, Деня на труда. 10 години от нашия живот, от живота на всички европейци, Европейската народна партия, консерваторите, десните, доминират и налагат своите политики и рецепти. Те се оказаха погрешни и порочни, защото решават всички проблеми за сметка и на гърба на обикновените хора. Тяхната политика беше катастрофа в България. Видяхме резултатите от социалния геноцид на Дянков. Тяхната политика е катастрофа и за Европа. 26 милиона са безработните в Европейския съюз. Най-богатият съюз с толкова много бедни. Разликата, неравенството и в страните, и между държавите в Европейския съюз се задълбочиха заради политиката на десните. А тя се свеждаше само до една дума. Тази дума е орязване. Орязване на социални права, орязване на доходи, орязване на работни места, орязване на пари за образование и здравеопазване. Без
БСП! Сега всеки българин може сам да избере своя представител в Европа, допълни Станишев. Коалиция за България участва в европейските избори под номер 15 в интегралната бюлетина. Над 260 църкви и храмове са подпомогнати по време на управлението на кметовете от ГЕРБ. Това е вяра, това остава за векове след нас и хората го приемат много добре. Това заяви председателят на политическа партия ГЕРБ Бойко Борисов по време на официалното откриване и освещаване на храм Свети пророк Иеремия, който се намира в пернишкото село Родарци. Това време, като ги гледам комунистите в Александър Невски, като отидат, отче, те, които ни забраняваха Великден, не ни пускаха в църквите преди 20 години и сега ходят и се кръстат от църквите и се правят на набожни. Затова нашата партия, ние сме направили всичко, което е необходимо, но то все е малко за това, което трябва да се прави за църквата. А между другото, тези павета са от София. Единствените, които не са откраднати, защото ги пратихме тук в църквата. Има още, още едни, но вие сте забравили. За къде? Нашите павета са от вас и от вас. Не ме питате къде са павета. Да, още един. Значи и за Гигинския манастир, където сме извозили. Още кмета. 9 камиона са за благодарствено писмо. Да, 9 камиона павета, да знаете, че са за тук и за Гигинския манастир. 18 камиона веха за Гигински. Аз знаех за 9. Ако нашия народ си пази вярата, да знаете, няма от какво да се страхува. Партия ГЕРБ участва в европейските избори под номер 18 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Новият месец започна с температури от 7 до 11 градуса. Преди обед облачността беше разкъсана. Най-малко е вероятността за валежи над крайните североизточни части, а най-много ще вали над и в близост до планините. Максималните температури са от 17 до 21 градуса. В петък отново на много места ще вали и гърми. Към края на деня валежите ще спрат и облаците ще намаляват. В събота ще бъде по-топло с температури през деня до 18-25 градуса. Облачността ще е разкъсана, кратки дъждове ще паднат над северозападните райони. В неделя ще бъде предимно облачно и дъждовно. В понеделник отново хладно и ветровито. През почивните дни времето в планините няма да е подходящо за туризъм. Добър вечер, вие сте централната спортна емисия на канал 3. В момента на стадион Георги Спарухов се играе последният матч от 36-тия кръг на А-група. Какъв е резултатът до момента и колко време има до края на срещата, ще разберем от нашия репортер на Герена Филип Боков. Добър вечер, Филип. Добър вечер, Криси. Последна минута тече на стадион Георги Спарухов. Левски води на Локомотив Пловдив с 2-1. Цветан Генков откри резултата в 11-та минута, в 13-та Валери Божинов вкара за 2-0. Мартин Камбуров пък вкара за сега почетното попадение за Локомотив. Очаквайте всички отзиви в ефира на канал 3 само след няколко минути. Благодаря, Филип. Ние продължаваме. Георги Йорданов ще ръководи двубоя от 37-я кръг на А-група. ЦСКА Литекс, вижте останалите съдийски назначения. Матчът ЦСКА Литекс е в неделя, 4 май от 19:30 на стадион Българска армия. Помощници на главния съдия Георги Йорданов ще са Георги Дойнов и Мартин Ангелов. Четвърти рефер е Иво Боев, а съдии за двете вратища са Никола Попов и Мартин Александров. Дербито между Ботев и Лудогорец, което ще се играе в събота от 16:15, ще бъде ръководено от Николай Йорданов. Станислав Тодоров ще свири малкото столично дерби Локомотив София Славия, а двубоят Локомотив Пловдив Черно море е поверен на Таско Тасков. Главен съдия на любимец Нефтохимик е Христо Ристосков, а на Черноморец Беро е Цветан Кръстев. Селекционерът на мъжкия национален отбор по волейбол Камило Плачи разкри в ексклузивно интервю пред канал 3 дали разговаря с Матей Казийски за неговото завръщане в отбора. Повече може да научите от предаването Спорт в обектива, което започва от 20 часа.
Селекционерът на националният отбор на волейбол на България Камил Плачи обяви своите избраници за Световната лига. Нови попълнения сред тях са Чоно Пенчев – разпределител, Венелин Кадънков – диагонал, Иван Латунов, Красимир Георгиев, Венцислав Трифонов и Венцислав Рагин – центрове. С травма са Теодор Тодоров и Светослав Гоцев, които се възстановяват. Очаква се двамата центрове да бъдат на линия за световното първенство. Предстоящия сезон ще пропусне Николай Учиков, който се нуждае от почивка. Световната лига ще започне на 23 май, като първите срещи са във Варна с Съединените американски щати. 20 години след трагедията Сена, светът си спомни за великия пилот. На днешния ден, точно преди 20 години, светът загуби може би най-великият автомобилен пилот за всички времена. На 1 май 1994 година, в състезанието за голямата награда на Сан Марино, след удар в предпазната стена на завоя Тамбурело със скорост 240 км в час, загина Айртон Сена. Легенда, която завинаги ще остане в спомените на феновете с невероятния си талант, борбеност на пистата и шампионско поведение. Две десетилетия след трагедията, Сена продължава да държи едни от най-престижните рекорди във Формула 1. Най-много последователни победи в квалификациите за място. Най-много по-позиции в Гран-при, наравно с Михаел Шумахер. Най-много последователни стартове от първи ред. Най-много състезания, в които води през цялата надпревара. Най-млад пилот с голям шлем. Доскоро той бе и най-младият трикратен световен шампион на 31 години, но това постижение бе подобрено от Себастиан Фетел. Всичко това принадлежи на великия бразилец, който напусна този свят, докато правеше това, което обича – да се състезава. С това нашата емисия завършва. Останете с канал 3, защото след минути започва предаването Спорт в обектива, където ще може да видите наживо всички отзиви след Левски и Локомотив Пловдив.